Първият учебен ден в годината на COVID-19. Без големи тържества и със строги мерки за дистанция и носене на маски. Смятаме, че това е споделена отговорност и тяхна и наша да запазим здравето на децата, здравето на учителите, здравето на техните родители, баби и дядовци. Продължава борбата с големия пожар, който бушува на границата на областите Стара Загора и Хасково. Алексей Навални планира да се върне в Русия. След 20 дни в кома, противникът на Кремъл е в съзнание и знае какво му се е случило. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Първи учебен ден в годината на COVID-19 започна. Тържества имаше само за някои от учениците. По-голямата част започнаха обучението си направо от класните стаи. Предизвикателството COVID-19 вече промени начина на обучение в училищата. След половин година учене от разстояние чрез виртуални платформи, електронното обучение ще съпътства редовния учебен процес. Строги мерки за дистанция, носене на маски в общите помещения и препоръки за мерене на температурата на входа на всяко училище. Учениците тази година са 717 000. За 68 000 учители годината започва с очакването за ново увеличение на възнагражденията им с 15% от началото на 2021 година. Стартовата заплата за преподавателите тогава ще стане 1260 лева. Иначе настроението по улиците, около училищните дворове е приповдигнато. Първокласниците са 59 000. Те заедно с учениците от 5 и 8 клас имаха официални тържества за първия учебен ден. Останалите ученици започнаха годината в класните стаи. Елиана Димитрова е пред столичното 32-ро училище. От нея очакваме да разберем как започна годината там. Елиана. Здравейте от столичното 32-ро училище на първия учебен ден. 32-ро училище е едно от най-големите в страната с над 2000 ученици. Нетрадиционно започна тази учебна година заради COVID-19. Нетрадиционно беше откриването тук на първия учебен ден. Тук между 8.30 и 12 часа по определен график учениците от различните класове влизаха в класните стаи за инструктаж какви ще бъдат мерките за предпазване от COVID-19. Тържеството тук също беше разделено на 3, за първи, за пети и за осми клас. Но първокласниците имаха тържество от 10 часа. Родители в стаите не се допускаха дори за най-малките деца. Учениците бяха с маски в общите помещения. Някои от тях дори бяха с маски тук в двора. Всеки клас вече ще има определена отделна класна стая, за да няма сблъскване на деца. Кетеринг ще осигурява храната във всяка една стая, за да няма много деца в стола. До към 11 часа тук всичко вървеше нормално, но тогава изведнъж се струпаха страшно много родители в двора, тъй като едни класове влизаха в училището, други излизаха, но сега всичко е спокойно. Какво казаха днес деца, родители и учители? Чуйте. Единственото, което ме притеснява, е здравето. Това е единственото нещо, което наистина. Всичко останало, каквото и да разпишем като документи, ако не изпълняваме правилата или някой е болен и някой от родителите, с които всъщност вече сме се уговорили, имахме родителски срещи и наистина смятаме, че това е споделена отговорност и тяхна и наша да запазим здравето на децата, здравето на учителите, здравето на техните родители, баби и дядовци. Към децата да учат присъствено в училище, не да минават на едно обучение. Това е единственото, което ме притеснява. Имаш ли притеснения днес? Малко. Защо? Заради коронавирус. Разясниха ни всичко, което трябва да знаем. Ово е то. Ами, ще имаме междучасия по различни времена. Ще бъдем само в една класна стая и учителите ще идват при нас. Просветният министър Красимир Вълчев откри тази учебна година в основно училище Свети Свети Кирил и Методий в град Николаево, Старозагорско. Той поздрави всички ученици и каза, че тази година избрал именно това училище, за да бъде съпричастен с училищата, в които има много деца от уязвими социални групи. Чуйте още.
Тези училища се справят най-трудно, предизвикателствата те са най-големи, не винаги срещат подкрепата от родителите. Тук в най-голяма степен се работи по механизма. По време на извънредната ситуация през пролетта тези училища положиха много усилия, за да провеждат компенсаторно обучение, доколкото е възможно, с всякакви средства. Много голяма част от тези училища са пренебрегнати, защото понякога не се виждат при тях усилията на учителите, но всъщност дори да са с по-ниски резултати, те са училищата, в които се полагат при равни други условия, най-много усилия и се работи най-много. Въпреки всички обстоятелства, нека пожелаем една успешна и здрава нова учебна година на близо 59 000 първокласници, от които 147 са и тук в 32-ро училище, също така на 68 000 учители и на над 117 000 ученици в цялата страна. Честита и успешна нова учебна година. Това е от мен. Илияна, благодаря ти много за това включване. Продължаваме по същата тема, защото в притеснение за носенето на маски и дистанцията в училищата започна годината в много училища и в страната. Обсъжда се вариант за затваряне на училища при 10% заболели ученици. Това съобщи за посвети у нас главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. Всеки си представя първия учебен ден на детето с голямо пишно тържество. При нас се случи малко необичайно. Разбира се, родителите са притеснени и това е разбираемо, но нашите родители ни подкрепят. Като родители сме много щастливи и сме много горди, че успяхме децата ни да учат в една среда, която отговаря на всички европейски изисквания. Много съм развълнуван, защото ми се вижда много трудно да ограмотиш едно дете в първи клас, да го научиш да чете и да пише дистанционно. Тревожа се естествено за здравето си, но повече се тревожа доколко ще извършвам педагогическите си дейности в училище. Сега фокус към училището Райна Княгиня в Пловдив. То посреща своите ученици на 15 септември с нова модерна придобивка – интерактивна класна дъска. Така в часовете ще се създава добавена и виртуална реалност, а учениците ще могат да програмират и реализират собствени проекти. Ще станат ли така уроците по-интересни и по-атрактивни? Репортаж на Златка Далчева. Виртуална разходка до Акропола и египетските пирамиди, опознаване на човешкото тяло или първи стъпки в изучаването на английски език. Това са само малка част от възможностите на интерактивна класна стая в училище Райна Княгиня. Десет учители вече са преминали курс на обучение, за да работят с иновативния софтуер. Излизаме от този раздел, избираме предмет, този, който ни интересува. В случая отиваме на математика и тук пред вас се разкриват абсолютно голям набор от уроци. В стаята учениците ще работят на малки групи в екип в зависимост от темпото на всяко дете и съобразно мерките за безопасност. Взехме решение прозорците в класните стаи да бъдат отворени непрекъснато в рамките на метеорологичната обстановка, разбира се, без да създаваме дискомфорт. Това всъщност е на практика една отворена класна стая, когато въздухът циркулира. На по-късен етап иновативната класна стая ще прерасне в център с няколко зони, а финансирането е по проект на Образователното министерство.
Премиерът Бойко Борисов поздрави ученици и учители за първия учебен ден в страницата си във Фейсбук. Той напомни, че продължават политиката за увеличаване на учителските заплати, както и през новата учебна година ръстът ще е над 15%. Учителите заслужават още повече и няма да се престане да се полагат усилия в тази посока, написа премиерът. Той подчертава, че здравето на децата и на техните близки са приоритет и ще намерят начин децата да бъдат в своята естествена среда на училище. Борисов призовава всички да бъдат внимателни и да спазват препоръките на специалистите. Вирусът е още сред нас. Случаите в света не намаляват, пише още премиерът по повод първия учебен ден. Президентът Румен Радев откри учебната година в училището в една от най-малките общини в страната – Трекляно. 19 са населените места там, 19 са били и училищата преди години. Днес обаче то е само едно и се намира в общинския център. Едва трима са първокласниците, които днес прекрачиха училищния праг за първи път. В първия учебен ден държавният глава постави акцент именно върху училищата в малките населени места и трудностите, които ги съпътстват. Държавата трябва да спре да се изтегли от малките общини. И инвестициите, които се правят и в ремонти на сграден фонд и за по-големи заплати на учителите, колкото и да са необходими, не са достатъчни, за да се гарантира качествено образование на ново ниво, каквото трябва да има България. Защото устойчивата промяна в България започва от промяна в образователната политика и образованието трябва да се превърне в национален стратегически приоритет. И това трябва да бъде ангажимент на всяко едно правителство, независимо кой печели изборите. Защото демократично и проспериращо общество се гради от образовани и просветени хора. Данните за разпространението на коронавируса сега. Равносметката за днес – повече излекувани, отколкото новозаразени. 143 са новите случаи на COVID-19. Направени са 3163 PCR-теста. Така процентът на откритите заразени сред всички тествани е 4,5. 9 души изгубиха битката с болестта за последните 24 часа, а заразата пребориха 163-ма. Продължава борбата с големия пожар, който бушува между няколко села на границата на областите Стара Загора и Хасково. Той е обхванал хиляди декари смесена гора, треви и храсти. Няма опасност за хората и населените места. Сега с повече информация за огнената стихия от Десислава Петкова, която е на пряката ни линия Деси. Добър ден! Ситуацията от Старозагорска област се нормализира и обстановката тук е спокойна. Огънят обаче се прехвърли в Хасковска област, близо край село Владимирово, но все още е далеч от населените места и всички усилия на повече от 22 екипа огнеборци, доброволци и горски служители са насочени там към овладяването на огъня. Направени са покрай населените места с тежка верижна техника просеки, които спират разпространението на пожар. Има готовност да се включи и хеликоптер, но към този момент това не се налага. Но повече за обстановката тук да видим в следващия репортаж. Огънят е на голям фронт от около 10 км. Вятърът непрекъснато мени посоката си, а на място са над 20 противопожарни екипа, които се борят с огнената стихия вече над 48 часа. Все още пожарът не е под контрол. Посока юго-исток и юг все още нямаме контрол над разпространението, въпреки че сега вятъра е почти нулев и разпространение на практика няма. Насочени са усилията ни основно в тези посоки по защита на селата Владимирово и Мадрец. От към село Полски градец посока Светлина този асфалтовия път е преграда и ивиците, които направихме тук от западната страна на пожара също свършиха добра работа, така че в две от посоките все още работим интензивно. Пожарът е в близост до един от рудниците на мини Марица Исток и до военно поделение, но е ограничен, за да не достигне до там, както и до близките населени места. Надявам се днешния ден вече окончателно да приключат гасителните работи. Бих искала да благодаря на всички, които се включиха в гасението на този пожар, защото най-важното беше да опазим живота на хората. Огънят е тръгнал от изостава на Бадемова гора. Най-вероятно е причинено човешка небрежност, но не се изключва и възможността той да е умишлен. Това ще установят разследващите.
Потушен е пожарът в захарния комбинат в Пловдив. Няма пострадали. По време на инцидента работниците все още не са били на работа. Все още не е ясно какво е довело до възпламеняването в единия от цеховете в предприятието. В потушаването на огъни участваха 6 противопожарни екипа и 2 стълби. По първоначални данни са изгорели около 1000 квадратни метра покривна конструкция. Остава пожароопасна обстановката в страната. Затова сега ще говорим с нашия синоптик Владимир Ковачев, който вече е в студиото. Влади, в кои области е най-опасно и има най-голяма вероятност да избухнат пожари заради топлото време? Здравейте! Сега първо синоптик, само водещ, нали, за сега. Кой знае нататъка, да. Много са областите с екстремална опасност. Наистина и днес районите в червен цвят, виждате и на картата, комбинацията от високите температури и сухото време в почти цялата страна допринасят за високата опасност. Голям риск има и утре отново в много райони от страната. Евентуално възпламеняване там би било много трудно за овладяване, а към края на работната седмица предстои съществено захлаждане. Подробностите след малко в прогнозата. Да, ще чуем от теб какви ще бъдат градусите днес и утре. Влади, благодаря ти. Сега продължаваме с други теми от страната. Софийският градски съд гледа мярката за неотклонение на Александър Бранеков, който е бивш футболист на ЦСКА. Той беше задържан по време на протеста на 2 септември, след като беше заснет как хвърля паве към полицейския кордон. Районният съд освободи Бранеков без мярка, тъй като прие, че не може да се установи посоката, в която е хвърлено павето. Прокуратурата протестира това определение и настоява Софийският градски съд да върне Бранеков отново в ареста. Още 3 обжалват наложените им мерки. Гаранция в размер от 100 до 500 лева. По света, руският опозиционен лидер Алексей Навални планира да се завърне в Русия веднага след като състоянието му позволи да бъде изписан. В момента той се лекува в болница в Германия, където постепенно се възстановява. Най-големият критик на Владимир Путин прекара 20 дни в кома. Вчера стана ясно, че той вече може да става от леглото си и да прави кратки разходки. Навални е в добро състояние, знае къде и какво му се е случило. Той обаче отказва да сътрудничи на руските служби, които настояват за съвместно разследване на отравянето му. Вчера още 2 лаборатории във Франция и Швеция потвърдиха, че Навални е отровен с новичок. Климатичните промени и пожарите в Калифорния попаднаха в фокуса на предизборната кампания в Съединените щати. Президентът републиканец Доналд Тръмп за пореден път изрази увереност, че глобалното затопляне не е необратим процес. Според него, бушуващите вече седмици пожари са в резултат на лошо управление от страна на губернатора демократ на Калифорния, а не на рекордните жеги и сушата. Отявлен противник на идеята за съществуването на глобалното затопляне, Доналд Тръмп за пореден път доказва, че за него природните бедствия имат обяснение, което се разминава с мнението на учените. По време на посещение в Калифорния, която вече няколко седмици е в плен на унищожителни горски пожари, той заяви, че не сушата и рекордните жеги, а лошо стопанисване на горските масиви са в основата на пожарите. Ще стане по-хладно, ще видите. Не мисля, че науката има доказателства за глобалното затопляне. Огнената стихия е унищожила над 6500 хектара гори. Загинали са най-малко 35 души. Хиляди са евакуирани. Тук в Калифорния вярваме в климатичните промени. Не защото учените твърдят, че те съществуват, а защото сме свидетели на това, което се случва. Защото го изживяваме. Имаме рекордни жеги, пожари и суша. И всички тези климатични процеси се задълбочават. Още в първите седмици от мандата си Доналд Тръмп обяви, че Съединените щати се оттеглят от Парижкото споразумение за климата. Кандидатът на демократите за Белия дом Джо Байден обеща, че едно от първите неща, които ще направи, ако бъде избран, ще бъде именно повторно включване на Вашингтон към пакта. Смята се, че интересът на Байден към опазването на природата ще му спечели симпатии сред много млади гласоподаватели, за които темата е от първостепенна важност. Законопроектът за вътрешните пазари в Великобритания поражда съмнение, че Брекзит без сделка е все по-реалистичен вариант. С 340 гласа за и 263 против Уестминстър подкрепиха предложение на правителството, което противоречи на част от договореното с Европейския съюз.
Целта на депутатите в Лондон е да гарантират, че четирите държави в Обединеното кралство ще продължат да спазват общи правила за търговия помежду си и след напускането на общността. Законът противоречи на сделката за развода с Брюксел, според която Северна Ирландия и Република Ирландия не трябва да имат физическа граница. До края на годината Великобритания и Европейския съюз трябва да постигнат споразумение за бъдещите си търговски отношения. В противен случай островът ще излезе от преходния период по Брекзит без сделка. Развитие по казуса с бъдещето на приложението TikTok, американският технологичен гигант Oracle съобщи, че китайската компания майка ByteDance се е съгласила да продаде акциите си. Сделката трябва да получи одобрението и на американските власти. Днес беше крайният срок, в който TikTok трябваше да премине в американски ръце. В противен случай, платформата за видеосподеляне щеше да бъде забранена в Съединените щати. И отново у нас, в първия учебен ден, ремонтите в София по ключови булеварди са на финалната права. За да се облегчи трафикът, от днес са отворени за движение булевардите Монтевидео и Асен Йорданов. Последният участък в София, ремонтиран от общината от Монтевидео, беше затворен за повече от 2 месеца, за да съчетае ремонта с изграждането на метростанцията в Овча купел. До метростанцията започва изграждането и на наземен буферен паркинг за 270 автомобила. Възстановява се и маршрутът на градския транспорт в този район. Движението по столичния булевард ще се извършва само в 2 ленти до приключване на цялостния ремонт на инфраструктурата. За период от около 2 седмици пешеходното движение ще се извършва в двете крайни ленти, а движението ще се осъществява в двете средни, за да бъде удобно както за пешеходците, така и на строителите на спокойствие да довършат тротуарите тук отстрани. Иначе 400 метра изцяло нов булевард с нова инженерна инфраструктура. Остава изграждането на южното платно на булевард Тодор Каблешков, като там, знаете, строителството се извършва на 4 етапа, така че като се затвори кръстовището с една от преките, да се отвори следващата, за да има обиколни маршрути. И на финала една любопитна тема, която винаги предизвиква много полемика. Има ли извънземен живот? Екип от учени съобщава, че е открил потенциални доказателства, че на смятаната за необитаема планета Венера има извънземна форма на живот. Специалистите са открили газа фосфин, който според тях е признак, че на Венера има биохимични процеси, създадени от живи същества. Противници на тази теза напомнят, че температурата на тази планета е средно около 470 градуса. Са по Целзий, което би затруднило присъствието на живот. Новините в развитие следете на сайта ни BanetaNews.bg и в мобилното ни приложение. Сега в програмата ни следват прогнозата за времето и спортните новини. От нашия екип приятен ден!